Така, приятели, днес ще ви покажа моята тайна стая. И тя сега ще видите, само да видя. Ето я, тук е вратата. Така, приятели, влизаме. Тайната стая. Тук си оставям телефона. Вау, вижте! Вау! Трябва да се така. А пък трябва да си обработя видеото. Някак си. Така, чакайте ме една минутка. Аз съм тук отгоре. Тук да си направя уютничко така. Да ми е уютно. Иначе малко е така. Може да е. Така. Тук какво си имаме? От тази тайничка стая. Вау! Вау, приятели, всеки си е мечтал да си има като малката тетрадка. Но не си е мечтал всеки, защото не знам, хубаво е. Хубава тетрадка е... Така. И разбира се, нека да си подредим мястото, защото не може да не изглежда така мястото. Ако е тайна стая, трябва да е подредена и хубава. Нека да си обоя тази пантовка. О, не, тя трябва да си излезе от тайната стая. За да си търся другата пантовка. Другата пантовка. Да идва миличка пантовка. Ди. Никой не знае за тая тайна стая. Така. След това ми е мисията да си намеря пантовката. И вече си я намерих. Първа ми мисия. Ето, не знам дали YouTube ще ми даде и това видео да го кача. Май това видео ще го запазя за петък, вторник. Не, айде сега ще го кача. За да ви е интересно, слагайте лайкове. И трябва да се абонирате за канала с камбанката. Ще видите интересните видеа. Така. Тук малко трябва да украсим. Ала, така малко трябва да украсим. Я видим тази лампа дали вече работи. И ми е интересно дали ще дигне вратовщетка ми, защото тя да видим и реакцията. Как ще реагира, като не знае ли ще снимам или ще правим да ви работи. Леко ме е страх, защото тя обикновено... Сега няма канал, но ще се оправи. Стискайте палци на нея. Искам тя да напомни повече лайкове от мен и да стане поне... Не знам. Радо, ако гледаш това видео, напиши долу в коментарите, аз трябва да позволя, защото иначе няма да стане. И тогава напиши, аз ще събера на необредния. Никой повече. Така, аз тук трябва да се оправя. Това ми е мисията да се оправя за 2 секунди, да се оправя тук да го сложа 2. 1, 2. Оправих се. Жал кръста. Но поне за кръста ще стане. Така, тук имам всякакви сладки работи. На мен много ми харесват. За уникални, хубаво. Аз трябва да спирам обаче да снимам, защото днеска снимах... С това видео стават 2 видеа, значи трябва да спра. Защото... Трябва да спра. Значи трябва след седмица отново да снимам, приятели. След седмица отново ще снимам. Чак когато отида в училище, тогава отново ще снимам.
знам дали ще е така. Не знам. Както аз поискам. Ето вижте тая супер яка пеперутка. Аз да ги показвам в едно от видеята ми. Там където ти показвам... Сега ще втора. Извинявайте. Сега ще ви го повторя, само да го намеря, само да си скоча камера. Здравейте, приятели! Сега ще казваме тренер за птичка. Имаме чичотите с главе. Сега ще ви кажа на така да ще така.